Добър вечер! Нина Пумпалова от Брюксел. Аз съм родена в България и живея тук от 9 години. Първият път, когато дойдох в Белгия, беше през 85-та до 90-та, когато бях тук за учението ми и изключително много ми хареса. Какво ми хареса най-много? Хората. Брюксел е пълна с абсолютно всички националитети, абсолютно отворена към нови хора и нови интереси, и винаги много ми е било приятно да бъда между тях. След няколко години трябваше да тръгна за професионални решения и се върнах отново преди 9 години, където работя сега, имам фамилия, деца и живота в Брюксел е лесен, помагащ много и изключително интересен. Бих искала да ви кажа много повече, но страх ме, че няма да мога какво да намеря за вашият интерес. За това, ако искате да знаете повече, може да ме контактирате. Благодаря много. Довиждане.